Здравейте, приятели! Стигнахме и финала на 30-тото юбилейно рали Албена. Кръгът от Европейския шампионат с коефициент на трудност 20. Какво значи коефициент на трудност 20? Такива са 10 ралита в Европа, а от тази година трябва да ви кажа, че тези 10 ралита се провеждат по системата на световния шампионат, т.е. в 3 дни. И така, в петък при вечер 49 екипажа от 11 страни оттеглиха по маршрут с дължина 1048 км и 28 изпитания за скорост. В следващите 60 минути ще направим всичко възможно да ги разкажем точно какво се случи от това импровизирано студио тук на финала пред хотел Добруджа, да ви покажем така някои интересни моменти, да се върнем с картина към това, което сме показали тези дни. Ще ви покажем и победителя Бертоне. Искам да ви кажа, че току-що ми донесаха листът класирането. Първо време на последния скоростен пробег Виница е постигнал Радослав Козлеков, който изпреварял дори победителя Бертоне с една секунда. При това положение Козлеков излиза на четвърта позиция, след като е бил 15 секунди по-бърз от Иван Царски. Но всичко по реда си. Да се върнем с картина от сутринта от скоростен пробег Преслав 2. Сутринта в 6.30, когато потегли колоната, все още валеше в Шумен и добре, че имаха право на смяна на гуми пилотите, защото те трябваше да потегват с мокри гуми. Така, най-добро време постигна Павел Сибера, Чехия, с Шкода Октавия Киткар. Той успя да изпревари с секунда и 8 десети Енрико Бертоне, като средната скорост на Сибера е 105 км. Бертоне явно не се беше събудил, или пък голямата му преднина не му даваше повод да рискува. Енрико Бертоне постигна второ време, трети Сердан Бостанджи, четвърти Илия Царски, пети Радослав Козлеков и шести Пьер Джорджо Бедини. Оттам до края на състезанието нещата не се промениха, както и предполагахме, тъй като разликите бяха много големи. Борба имаше единствено за четвъртото място между Козлеков и Илия Царски. Трябва веднага да кажа, че Илия Царски на практика в петък имаше проблеми с разговорното си устройство, т.е. не чуваше своя навигатор Петю Царски, което му попречи да върви с по-висока скорост. Имаше проблеми и с антилак системата, така че темпото му бе доста по-слабо в петък. За Радослав Козлеков мога да кажа, че за пръв път се качва в тази ланча. Той я видя 2 или 3 часа преди началото. За първи път Радослав Козлеков се качи и в кола от група А. Така че за мен изненадата е Радослав Козлеков. Само можем да съжаляваме за това, че отпадна Митко Илиев в събота, след като допусна една малка грешка. В крайна сметка виждам го, че е на 15 метров от Митко. Той ще дойде малко по-късно и ще обясни точно какво е станало. След това времето се поуправи и трасето изсъхна и сега тук в Албена е приятно топло, след ветрец и мога да кажа слънчево. Състезанието мина при една отлична организация. Ще говорим и за това с председател на Съюза на художниците на българските автомобилисти Георгия Накиев. И защото няма да ни липсват гости, а през цялото време мой консултант ще бъде известният специалист Георги Петров, който през цялото време бе по трасето. Приятно останах изненадан и от скоростния пробег Върбица, който винаги е бил много тежък. Минах вчера през него, той е с нова асфалтова покривка, така че вече не е толкова страшен, още повече, че е с дължина 11,5 км, а не както в предишните години 22. Съжалявам, че не виждам тук в Албена Ясен Попов, за да обясни отново точно какво се случи с неговото Субаро. Знаете, той получи повреда в скоростите преди началото на състезанието, беше минал вече техническия преглед и в крайна сметка лито започна без кола номер 1, Субарото на Ясен Попов. Много съжалявам, разбира се, за това, че не стартира и поляка Кужей, който пък на тренировка ден преди началото подари своята Тойота. Иначе казано, на Бетоне нямаше да му е толкова лесно, ако бяха стартирали Кужей и Ясен Попов и ако не бе отпаднал Димитър Илиев. Сега искам да ви представя Георги Петров. Впрочем, той не се нуждае от представяне.
през тези три дни бе през цялото време по трасето. Какво ти направи впечатление? Първо това, че не може да стане състезанието, което аз си представях, като гледах стартовия списък, защото за мен също беше нелепата изненада от падането на поляка Кужей, за който така имам информация от приятели, които са били на Райд Полски, че човек, който е харесан повече от публиката заради атрактивното каране, дори от Холовчик, добре познат на българските зрители. Да, Холовчик беше европейски шампион, сега участва в кръгова световния шампионат и е страшно атрактивен. И мене ме очудва, че има по-атрактивен и то също поляк, но поляците, крайна сметка, от край време са имали отлични пилоти. По една случайност аз бях почти на място на събитието, защото пробата ставаше, както е според новите изисквания, извън трасето на едно пътче, което е затворено от възможността на някой автомобил да изненада пробата. Пробата беше порядък на 1 км. Но ми направи друго впечатление, че Кужи не взе нужните предохранителни мерки и само шанса му помогна да се избави от една огромна неприятност. 150 метра преди инцидента той свали оператора, който снимаше рекламен филм за него, а ударът беше точно от дясната врата на мястото на оператора и си представям какво ще да стане с тази тежка камера. Слава Богу, нормално се е. Аз разбрах, че дори Робар е подал този удар. Не съм му подал, аз за първ път виждам такова изпълнение на ролбар и съм много впечатлен. Действително, повтарям го, много впечатлен. Аз хоба да отворим, говорим за Toyota Celica. Да, произведена в централата в Кьон. Този автомобил имаше според мен за ролбар да се не по-малко от 60 метра тръби, които гарантират по всякакъв начин здравето на пилота. Дори това, което не беше направено на нашия форт под краката на пилота, нали, ако има удар отдолу, там също беше защитен автомобила. Ролбара не само беше поддал, той беше скъсан. Ние предложихме тук в един частен сервис да се опитат да направят така, че автомобилът да стартира на следващия ден, защото мотора не беше засегнат, нито скорост, нито диференциали. Но менеджера вероятно предпочете да не стартира, защото при тези супер мощни автомобили и метеорологичните прогнози ще да бъде много опасно, ако този автомобил имаше някакво разминание между предния и задния мост. Той нямаше да може да се управлява по начина, по който би искал да го управлява Кужей. А може би менеджерът му е имал предвид, че следващия кръг от шампионата е Райд Полски и той държи сигурно да се представи там добре Кужи. Ами жалко е, защото интригата ще да се заплете още повече, ако беше стартирал и Кужи, ако беше стартирал и Ясен Попов, ако всички тези, които бяха заявени, бяха стигнали до финала. Така, значи ти по една случайно си бил на мястото на происшествието на Кужи, аз пък бех в колата на Ясен Попов в събота, в петък сутринта. След като направихме снимки, слезе оператора, качих се просто за да усета Субарото и в един момент чух някакви странни звуци в скоростната кутия и колата се оказа, че има спукана скоростна кутия. Жалко, действително жалко, щеше да стане едно много сериозно състезание предвид силните автомобили. Добре, а от тези, които стартираха, какво ти направи впечатление? Ми, аз бях казал доста преди старта, че изненадата за това седане ще бъде Митко Илиев, когато аз наблюдавам в последните години и се оказах прав. С този отлично подготвен автомобил Renault Peugeot Maxi, Митко показа, че растеното натливо младо поколение, което може да защити достойно националната чест. От самото начало, имайки предвид информацията за качествата на автомобила, аз бях убеден, че той е достатъчно амбициозен и ще поиска да представи възможно себе си в най-добрата светлина, което той направи. Правихме някаква стратегия с него, която се оправда и цял първия ден. Знаете каква беше разликата между Ерико Бертоне, един двукратен европейски шампион, и Митко вечерта в петък, бяха 2 секунди. Това, което си говорихме, беше, че вероятно и Бертоне ще вземе същата изчаквателна позиция. Като казваме изчаквателна, това е да се кара с 1-3-4% под възможности на пилота, което означава, че ти ако можеш, значи си правиш една равносметка в края на първия ден,
и атакуваш следващия ден. Трябва да умееш да наблюдаваш и себе си отстрани. Това се оправда за Митко първия ден. Втория ден той започна много сполучливо. Разликата беше винаги по няколко секунди, но неприятно бях изненадан, защото малко след поредния ни разговор с него в сервизния парк в град Сливен, стана това, което най-много ме притесняваше и което бях го коментирал с него. Той спусна контрол над своя автомобил и за нещастие се оказа много рано след редовете на публиката. Но се надявам, че неговите спонсори няма да оставят незабелязано блестящо му участие до момента на отпадането и ще спонсорят следващите му участие, защото той доказа, че е най-перспективният млад български пилот. Да направим едно уточнение. Значи Митко е с едно Peugeot 306 Maxi, Бертоне е с едно Меган Киткар. Обаче Бертоне имаше преимущество при стартирането с този специален диференциал. Колата му потегляше на първа, на втора, без никакво усилване, за разлика от Peugeot-то на Митко. Да, това е така, защото този тракшен контрол отсъстваше от Peugeot-то на Митко. Но другото, което бих желал да споделя, е това, че за втора поредна година българин притежава най-силния автомобил в рали Албена. Миналата година това беше екипа на братята Ясен и Делян Попови с Ford VRC. Тази година това беше Peugeot-то на Митко Илиев, което като мощност на мотора беше с около 10-15 конски сили повече от това на Бертоне. Но Бертоне имаше друго преимущество. Той вече има няколко състезания зад гърба с този автомобил, докато Митко Илиев, това му е първото сядане и аз имам информация, че това стана часове преди техническия преглед. За какво свикване... Извинявайте. За какво свикване с автомобила може да се говори, но другото пък е показателно, че дори най-добрите млади състезатели. Моля да те прекъсна, предполагам, че сега виждате Ерико Бертоне, автомобила е Рено Меган Киткар, Ерико Бертоне, който е за четвърти път в България. Първият път бе някъде 80-те години, не знам дали си спомнеш, Гошо, в Нарали Вида. След това 95-96 година Ерико Бертоне спечели рали Албена и сега за трети път. Като трябва да ви кажа, че след нашето състезание Бертоне вече има 240 точки и заедно с Паоло Андреучи, също италянец, който се състезава с Субару Импреза, двамата са начело в европейския шампионат. Ерико Бертоне с поредна победа на 30-то юбилейно рали Албена. Честито и от нас. Бертоне стартира в предишния кръг от европейския шампионат с коефициент 20 в Италия. И доколкото имам информация, е катастрофирал тежко, така че за това състезание е с друго купе. Онова купе е било много по-леко и много по-подготвено за асфалтови отсечки, докато това е било направено по-скоро за Макадам. Да продължим. Нека се радва Бертоне. И тогава ти какво направи? Това ще го обясня на зрителите, но бих искал да кажа последната информация от Сан Марино. Успоредно с рали Албена върви състезание на Макадам в Италия. Андреучи се бори за второто място с Джан Франко Кунико. На минута и 5 секунди пред тях е Франсуа Навара, който показа, че на Макадам просто е най-добрият италиански състезател. Разликата между Андреучи и Джан Франко Кунико е 20 от секундата. Кунико е многократен шампион на Италия и в Италия има малко състезание в Макадам. Кунико просто е цара на асфалта. Единственото състезание, което се прави на Макадан, това е Сан Марино. Тази ми информация е от Перицинот, за който през то минало се знае, че беше навигатор на много от световно известните рали пилоти. Аз съм помолил Суан Радя да го доведе. Да, ще бъде много интересно, защото това е един човек, с който ние бяхме 3 дни по време на състезанието и аз му задах моите си въпроси, но за мен беше чест и удоволствие да бъда с един от най-именитите навигатори в света. Само да кажа на зрителите, че виждате Павел Сибера, Шкода, Октавия, Киткар, на второ място
Павел Сибера след тези 120 точки вече е на пета позиция във времето класиране на Европейския шампионат. Край на кариерата на Пересинот беше с най-лошия инцидент, който може да стане по време на едно състезание, гибелта на Бетега. От тогава той повече не е седал в автомобил. При една възраст от 34 години е бил тогава. А сега дали е тук в Албена? Да, той беше заедно с нас в Албена и предполагам, че ако дойде ще каже доста интересни неща, които е забелязал по време на състезанието. Да се надяваме, че ще дойде. Видя го Стоян Раде, само че не мога да го видя. Пересинот, разбира се, той е колега, журналист. Освен това, доколкото имам информация, е така един от съорганизаторите на Пиан Кавало. Бих казал, че това е главната фигура, която организира ралито Пиан Кавало, но другото също е интересно. Той е един от тримата учители в най-добрата професионална школа за обучение на млади таланти в Италия, която е спонсорирана от тяхната федерация по автомобилен спорт. Тръгва си Павел Сивера и сега на естакадата ще се изкачи и Сердар Постанджи. Така взехме решение с моя колега Пепи Василев. Първите трима да ги изпратиме само с шампанско, без интервюта, за да не губиме време на естакадата. Ето го Сердар Постанджи. След малко ще му дадем думата на Пепи, за да вземе интервю от четвъртия и петия класирането Козеков и Царски. Сердар Постанджи с множество участие у нас, ако не се лъжа, спечели един път и Рали Хеврус. Да. И има едно спечелено Юрали. Същата година, в която аз станах втори, трети стана Павел Сибир, Стоян Колев пети с Форд Сиера Косвор. И тогава беше с голфа? Да, аз бях с голфа. За моя радост, на финала разликата между мен и Сибира беше една минута в наша полза. Ами жалко. Аз отново искам да кажа, че съжалявам за това, че не стартира Ясен Попов. Съжалявам, особено за това, че Митко не можа да види финала, но в крайна сметка така, доколкото разбирам, той ще дойде за малко, ще каже, доколкото разбирам, той ще кара с тази кола на рали Хеврус. Но предполагам, че това е Сибера. Възможности, поне на тази част от публиката, която присъства в курорта Албена. Да продължим с тази. Митко ще стартира след по-малко от месец на Рали Хеврус, но едно е да спечелиш Албена, друго е или да станеш втори дори на Албена, друго е да спечелиш Хеврус. Просто нещата са различни. Аз бих искал да кажа това. Ако оценям качествата на Митко, но един пилот доказва себе си. Един пилот доказва себе си, когато се научи да губи. И да се надяваме, че загубата на Митко на това състезание ще му донесе една блестяща победа на Рали Хеврус. И сега най-добре представили се български екипаж Радослав Козлеков и Марин Костадинов. Приема поздравления. Козлеков, който стана шампион на писта през миналия сезон, започва новата година с страхотен успех за себе си и с доста килограми по-малко. Собственото си тегло, опита се да изплаши нашата камера. Поздрави зрителите първо и след това две минути. Опа! И аз опитах вкуса на шампанското. Радко, честито, страхотен удар нанесе в края. Как? Ами всичко заложихме на тактиката. След първия ден, след първия етап фактически, Царски мина пред нас на секунда и половина, поведе в временното класиране. Перката изключи, вентилаторът изключи. И беше наредено просто да там, където сме силни в самите етапи с този автомобил, да следваме правилото. Правилен избор на гуми, сериозни съвети от Георги Петров и Стоян Радев и в крайна сметка четвърто място и лидерска позиция в републиканския шампионат. От тук нататък продължаваме във всички републикански шампионати рали, писта и планинско и евентуално европейско, затова вече допълнително ще осведомиме на пресите и така медиите. Този автомобил бе взет по найем, ето го и навигатора Марин Костадинов. Слушаше ли през цялото рали? През цялото време, включително и в края на първия етап вечерта, когато се градеше тактиката.
да стане така царски да е пред нас. И на етапа, който най-силно сме доказали, че караме през първо минаване, да атакуваме там. Пробвахме и успяхме. Във Варна, вие сте от Креморската ни столица, това помогна ли? Ами, помогна толкова духа на публиката. Нищо повече. Успех! Сега идва ред и на втория наш пилот, който зае петото място, Илия Царски. Той се смени своя автомобил Lancia Delta Integrale с Ford Escort версия VRC. Имаше проблеми Царски през първия ден. След това атакува и успя от всички българи да се доближи най-плътно до челото. Но днес, след една драматична битка с Радослав Козликов, в последния скоростен етап Царски прояви колебание и в крайна сметка остана пети в генералното класиране и на второ място в републиканския шампионат. Поздравления и за Илия Царски. Защо стана така, че в последната отсечка загуби от Козлеко? Още се чудим, не знаем. През цялото рали не изглеждаше убедителен. Причините? Нямах никакви проблеми, просто аз знам какво е да караш Lancia. Група с 34 мм бленда. Сега какво стана, не знам. Още ще видим и после. По-трудно ли се адаптираш към този форт? Не, това е една перфектна кола, просто нова еволюция, въобще всичко нормално. Така че битката за републиканската титла те първа предстои. Да. Видяхте петия в класирането Илия Царски. Аз се радвам, че на нашето импровизирано студио вече е победителя Ерико Бертоне с трета победа в България. Предишния път, когато спечели, стана и европейски шампион. Каква му е сега програмата? Cómo es de aquí aparte adelante su programa. Mi programa está un programa muy muy largo. Моята програма е доста наситена от тук нататък. La próxima carrera está en Croacia. Ние е в Хърватска. И на Делта. На Делта се казва. Donde ha ganado el año pasado, ¿no? Seguro. Точно така. Después Ипра. След това в Кипър. Ипра, Deutschland. Германия. Германия. Мадейра. В Мадейра. Después след това. Да, possibile Халкидики възможно е в Халкидики. На Халкидики да участвам. Кипро. В Кипър. И después Антибе. Антивите, да, точно така. Във Франция. Да уточня за нашите зрители, всички тези ралита, за които говори Рико Бертоне, са с коефициент 20, т.е. той трябва да участва на минимум 6 състезания, за да се бори за европейската титла. През цялото време ще бъде със Рено Меган. Дуранте todo el tiempo, en todas las competencias, va a participar con Рено Меган. Pienso de sí. Tengo una posibilidad de correr con Citroën Xara. Има една възможност да участвам с Citroën. Vamos a ver después de Ina Delta. Ще видим по-нататък. И така, сега да го попитаме какво му направи впечатление в тези три дни. Bueno, ¿qué le más imaginó aquí durante los tres días? No, soy venuto aquí para ganar, porque soy... Аз всъщност съм тук, за да побеждавам. Está una sorpresa, está Ильев. За мен беше голяма изненада Ильев. Митко Ильев става дума. Que no, yo no, no,
non pensavo che fosse tan duro va manejar. No, tan rápido. Не очаквах, че така твърдо ще ми се противопостави и така бързо ще кара. Perché io conoscevo l'altro e per me non col quattro ruote motrice non tenia problema. Аз познавах другите състезатели и смятах, че с тях нямам да имам проблеми. Ma il coach di Iliev un buon pilota. Iliev хем че участваше с добра кола и пък и той е един много добър пилот, се оказва. Той знае ли, че просто нямаше време преди началото да я изпробва тази кола? Sabes que ante la inicial de la gara él no conocía el coche. Sí, sí. Nada, nada. Conmigo, está salido conmigo con la, mi coche para enseñarle el cambio. Ама аз знаех, защото той излезе един-два пъти да тренира с мене, за да му покажа смяната на скорост, защото тя за него беше непозната. Sí, ma'am. El coche Peugeot, el coche Renault, soy muy fácil. Автомобилите Renault и Peugeot са много лесни за управление. Soy muy, muy fácil, seguramente non tenía problema para... И понеже са много сходни и леки за управление, смятам, че той не е имал трудности да свикне с колата. Виждам, че Георги Петров има въпрос към Бертоне. Георги Петров tiene una pregunta para Bertone. Una pregunta muy de calidad. Сигурно ще е много качествен въпрос. De calidad, el Petrov está защото Петров е един от известните големи пилоти. Очакваш ли грешката на Митко Илиев? Представя се Барандо, че Илиев си е Ива Кивокар. Но. Не, не съм очаквал. Io conoscia muy bien la mia possibilità. Не съм очаквал, че той ще сгреши, но аз познавах много добре моите си собствени възможности. Защото аз мисля, че той не беше на максимум от своите възможности, от моите наблюдения. Кой? Имаш... Бетоне. Той имаше резерв. Bueno, según como le conoce él, cree que tú no has manejado con todas las posibilidades que tú tienes. No, seguramente no. Абсолютно сигурно, че не е така. Не съм карал всичките си възможности. También yo tenía un copiloto nuevo. И понеже съм с нов навигатор, que estaba le conocía para la primera vez, първи път му обяснявам. Aquí para entrenar, no. И за първи път сме тренирали тук заедно и всъщност това му беше и първото участие. Сега искам аз да го питам нещо. Миналата година в Хърватско двамата с миналогодишния победител Алекс Фьорио вървяха секунда за секунда, крайна сметка Фьорио направи грешка и Бертони го победи. Bueno, el año pasado, la vez cuando estaba aquí con Alex Fiorio, la lucha era casi igual. Iban uno tras otro y también Fiorio se equivocó. No, en la Delta. En la Delta, ¿no? Sí. En la Delta, sí. Yo estaba antes de Fiorio, siempre. No, аз винаги бях пред Фьорио, нали? А Фьорио е също известен пилот, миналата година спечели с лекота. Buen pilota y ha ganado con sí, una ligereza. Seguro. Да, абсолютно сигурно, че е голям пилот. Está un amigo, Фьорио. Той ми е и приятел на всичкото отгоре. Коя година беше тук Бертоне, за да участва на Рали Вида? En qué año ha estado aquí Bertone para participar en Rally Vida? En Vida aquí en Bulgaria. En el río Duna. Нелли 91. 91. Тогава аз го попитах дали е роднина на стилиста Бертоне. En esta vez le he preguntado si es un parente del estilista Bertone. No está un parente, está роднина. Está posible que nella perché está cerca de mi casa, no? Non sta lontano. Единственото, което е, че живеем близко.
къщите са ни една до друга. Está posible que muchos años antes estaba una misma familia, porque no. Къщите на друга, пък възможно е в миналото да сме били една обща фамилия. Но Бертоне и на. Няма много фамилии Бертоне в Италия. Добре, аз му благодаря и отново му честита. И искам да покана Митко Илиев, приятел на Бертоне. Виждате картина от началото, значи това е петък на Ладжа манастир, колата е Форд Верце, пилот е Илия Царски. Здравей, Мите, преди малко Бертоне каза, че страшно много е съжалявал за това, което се случи с тебе. Видяхме се час или два преди това в Сливен, ти каза, че ще намалиш темпото, но според мен този камък там развали нещата. Ами да, просто човек се учи от грешките си. Действително там в тази тревичка имало нещо, което ние не сме го описали. Просто за мен беше пълна изненада това обръщане, но това беше лек инцидент, не решаващо за отпадането ни. Механиците веднага оправиха автомобила, просто на следващата отсечка на финала се получи друг дефект, поради който отпаднахме. И този друг дефект няма нищо общо с обръщането, нали така? Може да е помогнало, но от самото обръщане едва ли това е причината просто да се счупи. При малко стана дума, че ти си първият българин, който се състезаваш с кола с 7 степен подредена скорост на кутия. Лесно ли се справяше? Ами да, то има една приказка, че на хубавото се свиква лесно. Действително много голямо улеснение е това за пилота, този вид скоростни кутии. Много лесно се борави без съединител, само в назад и напред се превключват скоростите. Голямо удоволствие. Ти очакваше, че някога ще се качиш на такава кола. Значи 50% от твоите мечти се сбъднаха, но каза, че имаш огромно желание да се качиш и на последната модификация 206, Peugeot 206 VRC. Според теб голяма ли ще е разликата за двете коли? Да, разбира се, те са два абсолютно различни автомобила. VRC-то е 4x4 с турбо, доста по-мощно. Имам голямото желание, може би ако и моите спонсори имат желание, ще успея да се кача. Просто всичко при нас зависи от финансовата подкрепа. Това ми участие също бе възможно само благодарение на тях. Много съм доволен от това нещо. Надявам се за целия сезон да можем да продължим с този автомобил. Поне показахме, че можем да си го мериме с лидера на състезанието. Това е, което ме радва. Аз имах голяма, така, очаквах добро представяне и от Ясен Попов. Да ти призная, стана ми много неприятно това, което се случи с скоростните кутия. Още повече, че аз бех в колата и викам сега, аз ще се каже, абе, той Груев е малко кръг. Да, ти най-добре знаеш какво стана с колата. Съжаляваме, че стана толкова бързо. Просто Митко имаше шанс, че все пак доказа нещо. Пробва една добра кола, която не е карал никой до сега в България. Субаро също никой не беше карал, ние мисляме, че ще бъде много добре с него. Но, за съжаление, не можахме да премериме силите и да видим къде сме в цялото състезание. Ако колата беше дошла, да кажем, ден, два, три по-рано и се беше случило това нещо, имаше ли възможност да го правите? Да, разбира се, но ние бяхме страшно изненадани, че просто в италиански сервис нямаха резервна скорост на кутия. Те са преценили, че в серийната зона няма време да се смени, тъй като най-голямата серийна зона е 40 минути и казват, че от 150 състезания, които са имали до сега, не са чували скорост на кутия. Както знаете, организирахме веднага полет, т.е. те го организираха от Англия, от ProDrive, със скорост на кутия, но поради ред причини не можаха да дойдат на време, отказахме полета, тъй като щяха да се забавят много. Но
според мен е цяло тяхна грешка, че не носиха резервна скорост на кутия в микробус. Беше ли тези дни по трасето? Да, на две места гледах. Какво ти направи впечатление? Как да ви кажа, гледах последните отсечки, там което беше вече всичко решено. Просто така минаваха не чак толкова силно, за да си пазят вече направените разлики. Направи ми силно впечатление минаването на Ради Козлаков на последния шикан на Ладжа Манастир. Просто нещо, което не бяхме виждали до сега. Интересно беше. Кош, имаш ли въпрос към двамата? Аз се надявам, че двамата ще ги видим на Рюрих Еврос, където в една мъжка достойна борба биха показали своите възможности на тази част от публиката, която ги очакваше на финала на тази годишно издание на Рюри Албена. И им желая успехи на двамата, защото доказаха, че да разсея едното на тил малко поколение. Разбира се, ще бъдем на Еврос. Мисля, че ще има страшно съревнование, за да докажем качествата дали, т.е. на автомобилите с предно предаване или на автомобилите с 4x4. Тази година времето беше за автомобилите с само един двигателен мост, защото въпреки метеорологичните прогнози, те не се оправдаха, се дали предимство на тези автомобили, които са по-леки и с един двигателен мост. Ако времето беше лошо, ти имаше още по-голям шанс със своето Subaru. Да, въпреки че последните вече тенденции са и изказвания са, че предното предаване на асфалт, независимо дали е мокро или сухо, не отстъпват въобще на кватор автомобилите, тъй като за тях са направени вече специални гуми с специална геометрия в окачването, което също им дава предимство и на мокро. Изостават само при макадамовите отсечки. Преди 15 минути с Ричи прекъснах един разговор, който беше прекъсен заради това, че трябваше да изчакаме появяването на Павел Сибера със своя навигатор и тяхната Шкода. Бих искал да довърша това, което започнах да разказвам тогава на моето тестване на Форда, което получихме от Англия, което стана написано на Форд Моторспорт. За голяма изненада на англичаните, които присъстваха там, когато ме попитаха какво ми е впечатлението, защото знаеха, че това е първото ми сядане за вола на автомобил 4x4, аз казах, че голфа, който съм управлявал и който беше един двигателен мост и далеч по-слаб двигател, в определени бързи завои позволява преминаване с по-висока скорост, отколкото тежкия автомобил 4x4. Защото автомобил, който караше ти в версията VRC, миналата година беше 1220 кг, което е максимум допустим от Световната федерация, а нашия беше 1400. Благодаря ви, Митко, ясен е. След по-малко месец ви желая успех на Рали Хеврос. А сега както ви...